незамен, че оттам нямал съм да мръдна, че такъв оставам неубеден, нямал съм да по-добря до върха, нямал съм дори да опра. Стоя и слушам, брато, простотиите ви, думите ви толкова смешни и ме писна да гледам тъжно как времето минава. Всичко едно и също, брато, в тази държава. Как никой не дава да те храни, продължава. Писна ми да живея в тази мизерия, седно лада, писна ми мангала вече напада. Българче без никаква причина, до кога ще продължава? Вече нещо, но без причина си е прекалено. Питаш ме, що сърцето ми е вече студено или наранено, по-скоро да го нарека повредено, защото всичко е извратено в този свят определено. Сега всичко едно и също, брато, иска да се промени, но как като всичко еднакво? Питам се защо сте толкова лаши, за какво? Пребираш се изморен и стощен гладен, бро, и се чудиш какво да дадеш, ураби си политиците. И така, братле, те изминават дните. За да успееш тук трябва да си кораб, не да седиш на едно място, да се изправиш прав. Без подкрепа продължавам да правя това, което ми харесва, брат, и ще продължа да правя, упражнявайки се в рапа. Макар да знам, че не съм прекалено добър, не се боря за да си купя билет за влака, а за да стана по-добър рапър. Ако бро, това ли е знака или трябва се чака пак за да видиш определено добър шиговър? Смешна е тактиката, която полагате. Упражнявайте за братлета, за да не се излагате. Минавате на горен етап, но пак пропадате. Надминавате ни нищо, явно се и лъжите. Чудя се кога смисли на думи ще вържите, нещо особено да кажете, но в себе си да държите, което да покаже, че наистина въжите. Как ще се накаже, докато изминат дните? Сълзите падат като както си дъжд, който вали, брато, някога ще бъдеш истинска мъжа. Дали не е ли едно и също да намали потока към тъгата вместо към щастието, или като цяло към настроението, което го държи прав на крака или седно струшейки? Да забрави тормоза, който само го поти. Аз бих се правил прегръдките на Бог там слушайки него, братле, същевременно приятелката ми, те са причината, за която сърцето ми топти. Та омраза мърсела или по-друго в мен опика, а пред теб явно още в началото се скрика. По-горе и по-ли незамен, че оттам нямал съм да мръдна, че такъв оставам неубеден, нямал съм да по-добря до върха.